си, но ти имаш хубаво. Но какво ще направим? Не знам какво. Аз ще искаш нещо в друго, в хотела е взето среща да ти кажа. Че, абе, тя може да е твоя, ама може да бъде и моя. Какво е това? Направо за ръката. Не, бе. Ти моя право терена. Това е недоразумение. Не знам. Искаш ли пари? Аз ти дадох. Нека си пари. Прави ти услуга. Няма какво да го говорим. Няма къде това не сайки. Се бъркай. Искаш ли пари за излезеш с него? Искаш ли да дрейка, аз ти дадох. Се бъркай. Не стой. Има ли? Нека се разберем двамата. Моля да не го... Няма какво да иди с мен. Стой ми, Не, моля ти се, чакай. Чакай, как се разбра. Кои са? Чакай, стойте се разберем ми. Стойте. Иди с мен, иди с мен. Стой. Чакай. Значи идвай си каза. Оба! Ето ги парите. Аре, къси съсед. Извън